Здравейте, потребители на YouTube, аз съм PlushX и да ви кажа, че ки правя стрим тази седмица, ки качвам клипчета на Minecraft и на Terraria. Няма да са много, ама няма да качвам бая, да ви кажа. След то клип ки кача на Minecraft Survival епизод 8 и нали няма да е много дълъг. Къде 10 минути само, нали, с монстъра. Са няма, не ни снима, затова. Може да качвам на Терария. Ако искате, нали, пишете такова дали да кача на GTA 5. О, стига! Да кача на GTA San Andreas. Ах, толкова съм за браванко. И хора, не забравя се абонирате за мен. Да харесате клипа. Също пишете в коментарите. Моля ви ска каквото. Я сега, ако си намеря някакво прасе и го набутам вътре. И не знам как е окръста. Решете вие, пишете. Както искате. Как да го кръстя. Нали, ако вкарам де. Само така ви казвам. Нали, пишете, моля ви, каквото ще и кажете на вашите приятели, ако искат, аз не ви карам на сила, ако искат да се абонирате за мене, също и тя така, ако им повече абонации, ки качвам много по клипчета на всеки ден, я сега викам вече да качвам клипчета на през един ден по две и за това, нали, не забравяйте да харесате клипа. Да се абонирате за мен, пишете в коментарите каквото си искате и може да не качвам толкова резервна монстъра през 6 дена, не знам колко там 7, аз поне през 2 качвам след то клип, нали, кажах, че има. Може и на клипчета да сложа интро, ки видя как да го направя и за това и какво друго ще ви кажех и това от блога и чао.